Чувствате ли затруднения при зачеване или просто искате да разберете повече за причините и възможностите за помощ? В това видео ще разгледаме най-честите репродуктивни проблеми при мъжете и при жените, какво да търсите, кога е време за специалист и къде да намерите подкрепа. Абонирайте се и харесайте канала ни, за да получавате още практични съвети. Споделяйте въпросите си в коментарите. В България темата за репродуктивните проблеми вече не е табу. Според данни за 2025 година, над 145 000 двойки или около една от всеки 6 имат затруднения с зачеването. Това е значително повече от преди десетилетия и засяга не само личната радост от създаване на семейство, но и цялото общество, защото раждаемостта намалява. Репродуктивните трудности карат хиляди хора да търсят отговори, подкрепа и правилна информация. С всеки неуспешен опит, натискът и тревожността растат, понякога изцеждайки надеждата и любовта от връзките. Най-страшното за много двойки е да не знаят към кого да се обърнат, дали има изход и какво следва. В това видео сме събрали ясни факти, съвети и надеждни ресурси, които осветяват пътя напред. Подкрепата е възможна. Всеки проблем има решение, когато информацията е точна, а подкрепата – истинска. Репродуктивни проблеми при жените. Женският фактор стои зад около 40% от случаите на репродуктивни проблеми у нас. Най-често това се дължи на поликистозни яйчници, ендометриоза, възрастови промени над 35 години. Често симптомите настъпват без предупреждение, нередовна менструация, засилен или много слаб цикъл, болка в таза или продължително невъзможност за забременяване. В България все повече млади жени се сблъскват с хормонални дисбаланси и хронични възпаления, които може да не личат външно, но нарушават качеството на живота. Съвременният начин на живот, стрес, наднормено тегло, лоша диета също допринасят. Чести причини и симптоми. Хормоналните нарушения като поликистозни яйчници често водят до отсъствие или нередовност на менструацията, засилено окосмяване, покачване на тегло. Инфекции като хламидия остават незабелязани, но могат да причинят запушване на тръбите. За тях помага прост тест за хламидия, процедура, която се покрива от някои здравни каси. Ясен сигнал за проблем може да е болка по време на цикъла или полов контакт, нетипично течение или промени в кожата, диагностика и лечение. Пътят към решението започва с точна диагноза. В България стандартни методи са ултразвуков преглед на яйчниците и матката, набор от кръвни хормонални изследвания, микробиологична посявка. При отклонения гинекологът насочва към медикаментозно лечение, хормонални препарати, антибиотици при възпаления или минимално инвазивни процедури. Някои жени се нуждаят от по-сериозна подкрепа, като инвитро оплождане, дисциплина, в която българските специалисти са световно признати. Ключът е навременна консултация и емоционална подкрепа, която също има значение за успеха. Съвети за превенция и подкрепа. Балансирана диета с много плодове и зеленчуци. Поддържане на нормално тегло. Редовен спорт и минимален стрес. Отказ от тютюн и алкохол. Годишни профилактични прегледи. Всичко това не е просто статистика, а съдби. Подкрепата на партньора и общуването с близки могат да бъдат най-голямата сила в борбата. Репродуктивни проблеми при мъжете. Мъжкият фактор стои в основата на около 20% от случаите, а при още 30 до 40% допринася комбинирано. Най-често срещани са ниско качество или малък брой сперматозоиди, наличие на варикоцеле, разширение на вените на тестисите. Често митовете разрушиха вярата, че мъжът не може да има проблем. Истината е, здравето на мъжа е също толкова определящо за успеха. Проучванията в България показват, че качеството на спермата пада с възрастта, честото излагане на високи температури, както и вредните навици. Основни причини. Фактори, които влияят, включват постоянен стрес, тютюнопушене, алкохол и наркотици, замърсена среда, например
работа с химикали. Български данни подчертават също влиянието на ниската физическа активност и затлъстяването върху подвижността на сперматозоидите. Как да се справим? Първата стъпка е подаване на ръка, не скриване на проблема. Основното изследване е спермограма. В София и други големи градове действат програми за безплатни първични тестове за мъже. Промяната на навиците има голям ефект. Намаляване на стреса и повече сън. Спорт поне 3 пъти седмично, прием на витамини и минерали, цинк, селен, отказване на цигари и алкохол. Семейното и психологичното консултиране също помага. При нужда урологът предлага оперативни решения, като корекция на варикоцеле или медикаментозно лечение. Подкрепа и ресурси за двойките. В България подкрепата става по-достъпна. Програмата "Повече българчета за България 2025" помага на стотици семейства с финансиране за инвитро процедури. Фондация "Искам бебе" организира кампании и безплатни консултации, а ежегодни фестивали по репродуктивно здраве събират лекари и двойки за обмяна на опит. През 2024 година 300 жени даряват яйцеклетки за други семейства. Спасителен жест, който носи нов живот. Примери от практиката показват, че групите за подкрепа, както и онлайн форумите с реални истории на други двойки, помагат да се усети, че никой не е сам. Емоционалната подкрепа е също толкова важна, колкото и медицинската. Психолозите препоръчват открита комуникация между партньорите, както и търсене на професионална помощ при нужда. Полезни ресурси – Държавен фонд за асистирана репродукция. Програми и събития на фондация "Искам бебе". Безплатни дни за диагностика в големи болници, онлайн консултации с специалисти. Във всяка стъпка надеждата води напред. Има изход, има общност, готова да помага и да празнува всеки нов живот. Репродуктивните проблеми не са присъда. С точна информация, доверени специалисти и силна подкрепа, всяка двойка може да преодолее трудностите по пътя към мечтаното дете. България разполага с качествени специалисти и държавна помощ, които дават шанс за ново начало. Възможно е всяка история да има щастлив завършек. Не отлагайте, обсъдете своите притеснения с специалист, споделете с близките си и потърсете ресурси, които могат да ви помогнат. Защото щастието в семейството се заслужава и извоюва с любов, кураж и постоянство. Бъдещето на семейства у нас зависи от информираността и силата да не се предаваш. Една подкрепяща дума, една прегръдка или навременен съвет могат да обърнат всичко към по-светло утре. Ако искате повече съвети и практични ръководства, харесайте видеото и се абонирайте за канала Intimno.bg. Също може да посетите нашата уеб страница intimno.bg, в която ще намерите множество интимни съвети и полезна информация за вас.